теглич за Honda CRV 2006-2012 година. Това е само металната част. Отделно се продава електрическата част, която струва от порядка на 130 до 160 лева, в зависимост от производителя. Този теглич може да го намерите в магазина на М-комплект, магазина за теглич на М-комплект, булевард Сливница, срещу Кенар, 0884-333-260, както и много други тегличи. М-комплект е специализиран в вноса, продажбата и монтажа на тегличи, и монтирането на тегличи се извършва. Тук има стотици тегличи, които чакат различни марки, които чакат своя клиент, за да може да се обзаведе колата и с теглич. Виждате, едва ли на друго място ще намерите толкова голямо количество тегличи. От най-много ние внасяме AutoHack, но всъщност работиме и с Бозал, и с други марки тегличи. Драги мили наши съселени, ако имате нужда от теглич, да знаете, предлагаме и продажба, и монтаж. Този теглич цената му от порядка на 320-390 лева. Монтажа предполагам, че ще струва от порядка на 100 лева, 120 лева на брой на кола. Сервизите, в които монтираме, са в Костинброд, М-комплект Костинброд, М-комплект Павлово, М-комплект Дружба и М-комплект Люлин. Заповядайте в магазина на М-комплект за теглич, специализиран магазин. Ден, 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 благословен светъл ден!